От 22 до 26 януари град Труа, Франция, бе домакин на редовната среща на партньорите от Европейския технологичен университет. В първата за 2024 година повече от 130 участници дадоха старта на политиката на AUT+, свързана с новите европейски стандарти за обучение и модела за единна диплома. Труа е град с богата и древна история. В най-малкия от четирите града, през които минава река Сена, ще намерите много неща, които ще ви очароват. Музеи, величествени катедрали, малки улички с кафенета и магазини. Старият център е запазил средновековната си архитектура с колоритни средновековни къщи, превърнали се в емблема на града. С повече от 5000 студенти, Труа е привлекателно място за младежите, които се обучават в технологичния университет в града. Работната седмица бе посветена на консолидирането на образованието на студентите по инженерни науки в европейски мащаб. Различни работни групи, участващи в програмите на AUT+, се събраха да оценят качеството и привлекателността на програмите и тяхното предстоящо изпълнение. В хода на фаза 2 инициативата на AUT+, вече е напълно интегрирана, съобразно стратегиите на всеки университет партньор. Студентите вече могат да се обучават по програмите на AUT+. Участниците имаха възможности да се запознаят с инструмента AUT+, Mobility Maps, предназначен да напътства студентите в тяхното индивидуално развитие по линия на AUT+. Идеята на проекта е да се улесни ориентацията им в разнообразието на предлаганите им възможности. Членовете на 15 учебни програми на Европейския технологичен университет продължиха разработването на общи стратегии за образование. С това Алиансът се приближава все повече до реализирането на амбициите си по отношение на европейските стандарти. В рамките на събитието отделът за комуникации на AUT+, проведе семинар, чиято идея бе привличането на все повече студенти към програмите на Алианса. През призмата на общия размисъл за образованието в Европа, подобни форуми са от същностно значение не само в регионален, но и в европейски мащаб. Събития като това още веднъж доказват значимостта на новата политика за изграждане и утвърждаване на единни стандарти в техническото образование, подчинени на мисията. Днес сме 9, утре ще бъдем 1.